Павел Старс. Все равно има нов апдейт, не съм много сигурен. Или пък все още няма нов апдейт. Ще ми пишете, че има. Не мога да разбера. Значи съм скамнал. Има Хънтърс. Окей. Има някакъв спрей, който никога няма да си купя. Само бигбокс ли има, бе, брат? Ти се възикаш. Няма значение, ще го отворим, камера, че няма да се паде абсолютно нищичко, но живи здрави. Така. Имаме Хънтърс, който ще играем. И всичките ще ги играем, обаче с Шели. И сега нямам и заради, не знам защо. Игра, какво стана, бе? Ручира, батко, ручира. Сега ще рестартвам играта, защото нещо не... Лагна. Така, взели сме ги. Чакаме новия сезон. Ще се минем квеста. Да ми... О, забравих това хентър сделя. Айде, победихме. Трябва убиваме енемите, да. Това сега ще го изпълним от него. Защото може само по 6 енемите да убиваме. О, аз съм първи, окей. Но без това сега ще съм първи, който ще убивам. Как не е то убил, човече? Айде. Нека видим със Шели как ще се справим. Виждам аз първи, да, ясно. Поне съм босми. Супер, невероятно. Те бонит. Take downs left.
Haide, duce-te. Bate ca Gubi spaia ca ia sa-mi semne totul. Minus 4 cupe, nu ai probleme, se așa sunt plus 10. Nădeam să. Nădeam să dai bun părți video-tul. Și grăim să amăză șilișcu. Șilișcu, șilișcu, și și țigănem. Mărază-te. Nu hai de vezi țigănem. Sobac. Zăștă să am o mene, pe brat? Cât vă stigăși? Братне, това е нечестно. Добре, да се спечеля на играта, това да се как трябва. Ха-ха, сега не намираш плеери, ама на по-високите купи, естествено, че ще намериш, за да ме убият. Ха-ха, интересно. О, са първи, easy win! Извин, че това между другото. Ха-ха! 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 Не! Are you browsing or buying? Това не е честно. Добре, поне съм трети или втори, не знам. Май съм, да, втори съм. Сега остана само на Doom Showdown, където ще игра с Кели. Но ще отворим една кутичица, нека видим какво ще се падне от нея. Искам гаджет. Нищо. А да, гаджет, окей, satisfying. Еми, де да знам. Хай за Шели ще дадем. Нека видим каква е карта. А, така. Да, наистина, каква е карта. Уау! Да, това е най-хубавата карта на света. Не, бе, не отивай в център, ще умреш като куче, бе. Да, наистина, трябваше да ги дам за Шели, защото не мога ги щупя с един удар. Трябва с 4. Да, много си слаб нашия брат. Тъпата му игра, да му и тъпия му приму. Си какво ми мяташ очи, бе? Ей, ти на. Не е бъмпер, само няма значение. Барал, бе, след 5 месеца. Тя е макс на ташелите, това не е добре, мисля. Yes.
Jetzt habe ich Serena gerade so absolut noch nicht durch. Ich kann was sagen. Благодаря, че ме метна. Какво правите ме върху аутокликари? Бати аутокликарите са тук. Ето ме гледа на мен и той подава на плана си рай на човек. Абе, защо си аутокликари си, бе, брат? Благодаря, че ми подаде на криво циганин. Братле, какво правите ви човече? Ритайте напред автото ми. Добре, че съм аз. Добре, че съм аз, човече. Тя се съвъртя от апанар такъв. Хайде! Никога няма игра с вас повече. По-добре. Барабар, барабар с кинг ли? Окей, барабар. Окей, интересна дума, но е истина. Така има такава дума. Аз се убих. Това е хубаво. Това е хубаво до някъде. Излез са, панар! Ооо, маля, ако не беше го убил. Маля, какво ще ще, че са пихе. Маля, нямаш никакво убил, нямаш. Не можех да му убия. Да го уби... наше, какво прави, бе? Той Мортиса, какво прави, бе? Барабар с кинкли, бе? Какво става, бе? Майко! Как умрех, бе? Ще спаси ли фанга? Явно не. Видяхте ли го? Той стана преди малко на едно. И аз го убих. Също един удар, за жалост. Как ме стън на подяването ме? Аре бе, братле! Абе, защо не бъл оценах никой по дяволите? Дръжте се! Моля ви! И пък се не вкара, защото сте аутисти. Аз нямам повече гаджета, това е невероятен факт. Я съм джиджи. Thank you.
Май колко беше вкарал, вече ще да се гръмне. Фанга поне беше добър, вкара двата ни гола, беше добър. Морти се също. Няма сега да ги псуваме хората, защото са слаби. Зиги е понякога слаб, дори разъмъкъл. Той няма кога губи човек. Той с хора, Кира Бура се са да 3000 купи човече. На 300 000. Пак не се падна морче, с което е горе-долу найс. Ера бе, Мартис. Пончик. Какво правиш, брат? Знаеше, какво правиш? И аз ще умра, естествено, но... Надявам се, няма проблеми. Има проблеми, защото ни вкараха тъпан гол. Ей, морки се си знае работата. Айде, той ми е зипът. Нема проблеми, ще да тъбе да дадат долу като в момента. Baby, I pay to be this asleep. Той фанга ли се махна, не мога разбира. Не бе, брат. Не си на кой се махна. Да, фанга. Гитара е доста добра и досадна. О, защо добре, че няма бъс човек в отборе. Той хвърли бомбата. Аутист! Да, една ще естествено ще лепне от играта. Не ще справим, бе. Той не ни трябва. А, оправи се, жив ли. Естествено някой ще ма стънне, брат. Като нищо. Можете да се справите с един дайнамайт? Можете, човече. Ще я вкарам между другото. Много трудно, но можеше. Защо върнеш бомбата с зелико на мене? Аутисти! Ти си аутист на мастия! Естествено, аз ще умра. Всички ще умрем и ще ни вкарат, защото нашия аутист на мастия! Не мога кажа нищо за аутисти като тях. Господи, с какви хора бачкам? Просто можеше да ритнеш топката и щеше да вкараш. Можеше да го направиш и щеше да вкараш. Няма го чуко.
стоим си тук. Знам, че вече не се виждат стикерите в храстите. Аз се стоя тук и да знам, ще кемпи или какво ще правя, нямам идея. Оп, не, фак. Това никой не го е видял, нали? Да, брат, сега всички се обърнете само на мене. Няма проблеми, поне съм втори. А той на Дарева трябва да го вдигам. Но ще стане друг епизод. Тази само за Шели, в който не правим абсолютно нищо, защото не мога. Аз нямам. Само аз и нямам джемове, брат! Само аз нямам джем. Аз взех само един пауъръп от всичко това нещо. Това не е честно! Това не е честно, човече! Това не е честно! Та игра не е честна! Аз спусах от тебета и я убих! Не е честно! Брат! Та игра не е честна! Пишете бро старост нечестна долу в коментар. Аз влизам тук. Кемпим. Fuck this shit! Някой ще ми вземе пауъръпа. Да, знаех си, знаех. Знаех си! Вас издас. Те са за мене, айде лека ботки. Аре, ела, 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 твоята кожичка, ела. Ела, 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 твоята кожичка. Не съм изстрелял. Той е тук. В момента съм сам в центъра. Той се е слабил два гаджета, това го знам. Ако сега дойдеше на те убия, аз не знам, ще убия някого.
Oh, ai de za mine. Tu pe princip, koi trebuie sa dau tere, n-am ideea. Коли ще побери всъщност? Морти се побери, човек. Ам, брат, много съм слаб с Шели. Ей, да пробваме някаква друга. Пробва бол игра, примерно. Така пусна си теля, за да се зарежда. Той е нашия фан, мисля, че ще... What? Какво се случи, човече? Това не сте го видели. Това не сте го видели. Това не сте... Какво да... О, господи. Какво да правих аз, човече? Аз направих най-големия епик фейл в света, мама. Еми и той сега се изложи, тъй че сме квит. Добре, и аз го убих. Мале, мале, what the fuck, какво да правих аз? Какво да правих аз? Господи. Това нормално ли е аз да пропусна по такъв тъп начин? Аз съм просто невероятен играч на Brawl Stars. Аз съм най-добрия играч на Brawl Stars. До сега да сме набили цялата игра. Аз трябваше да вкарам, но няма проблеми. Така, искам пак да играем, защото сте добри, просто аз съм... Просто аз бях! Какво направих аз, човече? Отле, аз направих най-голямата победа на този свят. Оле, какво направих аз? Не, някой се махна, кой ли се махна? Дай на майка. Да, знаех си. Дойде Морти, с което... Ще ни вкарат! Ще ни вкарат! Вкараха ни. Фак. Аз мразя тая игра. Не, Морти се самах на фанга, не. Пак да се паднем с Шели или с Мортис? С Биби. Еми, става, предполагам. Thank you.
Olha, mesmo de diminuir. Това не е, това беше чит. О, как? Как просто? Как го уби човек с ултимейта, направо не ми се мисля. Така. Това не се прави на раза мъж 64 човека. Но това ще ме удари, защото... Що не? Окей, гол. Айде! Easy win! О, ние сме най-доброто комбо, човек! Е, мисля, че сме в смотс. Бибито съм махнал, значи сега ще играем с... Сега ми дивах с кого? Ако на края на сезона, когато се върши про паса пак не такова купите човек, аз ще откача. Dream Killer, Killer. Easy win! Аре, това ще е последна игра. Защото трябва да приключваме това видео, защото трябва да приключваме това видео, защото може да стане прекалено дълго. И за зона се паднем с Шели. С Мортис. Още по-добър. Найс. Това не е честно. Това не е честно. Тази игра е най-прекрасната на тъпите на свят. Фак! Поне 24 купи дигнахме, не е проблем. Тея пауър точки ще ги оставим за другия сезон, ако има някакви интересни неща. А да, след малко почват квестовете, няма значение. Лайк и subscribe и да, до следващия път.